Клас стани, клас мирно. Шегувам се, ученици. Днеска е първият учебен ден. Искам да питам какво правихте лятото ви. Добре ли си прикарахте лятото? Ай сега да видим. Иване, ти как си кара лято, моето момче? Няма толкова, господине, то нищо интересно е. Там, наляво надясно бях, по цена момиче бях. Сещате се такова, нали? Това. Абе, дай спрес тези глупости, бе. Абе, спрес тези глупости, бе. Ти с друго, освен за това не мислиш, бе. Ей, всяка цена надумкам се една извойка тук. Георгие, стани, бе. Стани, кажи колко прави лято, бе. Абе, той аз, господин, с момичето бях. Ма вие двамата си, ли бяхте, бе? Абе, вие нормално ли сте разнесете някои болести тук, бе? Не, бе, господин, то като цяло, колко толкова си, нали, такова, бе. Ние се пазихме като цяло, Абе, вие не сте добре, бе. Абе, вие направо... Коя е тая, бе? Коя е тая? Сега, коя е? Добре. Сега, господин, тя като цяло, тя дойде сама. Дъщеря ви, такова там в Слънчака. Питайте ако прави Слънчака, дъщеря ви, нали? Не, че нещо. Тя сама дойде, казвам. Ние нищо не сме направили. Дъщеря ми ли? Бе, вие мръсни направо, бе, всяка това. Като възам джаскам. Може при директора, бе. Три крачки пред мене. Ало, Марио, ти нали Слънчев бряг биш, ма? Ей, сега се прибра след един час, прибирам шита от репе.